Здравей, Кристофър. На 13 юли изпратих имейл на майка ти и с копия до вуйчо ти, в което написахме заедно с теб, ти го видя на един от предишните клипове, че искам да говоря с теб и да ми каже кога мога да се обада във връзка с това, че имаш рожден ден, и плюс това искам да се обаждам редовно, поне веднъж седмично, да говоря с теб. Отговор нямам и понеже отговор нямам, реших, днеска е събота, 17 юли 2010 година. Реших да опитам да се обада. Ще се обада през Skype. Това е програмата, с която мога да се обаждам и до телефонни номера. И ще опитам да говоря с тебе. Разговор ще го запиша. Записвам го едновременно на видеокамерата, записвам го тук на компютъра, така че после ти да можеш да го видиш как точно става това по-близко на екрана. Ще го покажа в кадър на видеоклипа. Това ще бъде моето първо обаждане, първия разговор с теб. Аз никой не съм те чувал да говориш. Ще бъде трудно за мене, може би и за тебе ще бъде неочаквано и се чудиш какво пък иска този. Но трябва да се започне. Всяко начало е трудно, постепенно нещата се оправят. Трябва да започнем и трябва да опитваме. И сега ще опитам да се обада, да видим какво ще стане. Другото, което е, че може твоята майка да е отишла с тебе някъде на почивка и затова да не ми отговаряте, че може да има и някакво извинение за това, че до сега не съм получил отговор. Може и твоя вуйчо да е почивка, да не е получил нищо и затова да не е отговорил. Тъй, че нека сега да опитаме да видим какво ще стане. И за тази цел сега ще пусна да се записва екрана на компютъра. Значи казвам, че иска да записва целият екран, да започне да записва. Ето го тук е брояча. И започваме да записваме. Сега трябва да се обадиме в България. В България трябва да се обадя, като натисна 359. След това е 62 без нулата отпред. 62 кода на Велико Търново. И след това е 67 51 76. Това е кода на Велико Търново. Хайде сега да видим дали ще мога да говоря с тебе. Да се надяваме, че това се записва. Аз сметам, че се записва. След това поне се записва на камерата. Тъй, че айде да видим как ще стане сега. Това ми го дава инвалиден номер. Трябва да махнем единичката отпред. И пак отново. Плюс ще сложим само отпред. Значи 359 2 67 51 76. Добър ден! Христо на телефона. Мога ли да говоря с Кристофър? Не можете. Защо не мога? Кристофър, на мене ми казват, ти в момента чу дядо си. На мене ми казват, че би трябвало да мога да говоря с тебе, а сега изведнъж ми казаха, че не може. Много ясно се чува в момента какво каза дядо ти. Ами кажи, отиваме на съд, те ми казват, че аз мога да говоря с тебе, а в момента ми казват, че не може. Сега ще опитам още един път да се обадя, да видим какво ще стане. Това е невероятно. Искам да знаеш кой ти пречи да говориш с твоя баща, при положение, че те твърдят, че аз имам всякаква възможност да говоря с тебе. Още един път ще се обада. Плюс 359 62 67 51 76. Call. Никой не дига, Кристофър. Каза, не може, знае, че върта аз отново. Сега в момента е в България, ето сега ще ти кажа колко е. В България в момента е 6:15. 6:15 се добеда и само след няколко дни, значи днес е 17, след 3 дни имаш рожден ден и аз искам да ти честитя рождения ден. Но те не ми дават. Това
това е начин да се увериш за какво става дума и кой ти пречи да имаш баща. Освен това, не само те пречат, а пречи и съдебната система, която не може да види това, което те правят с тебе и което те си затварят очите. Продължава да ме дига. Кристофър, аз ще опитвам да продължавам да се обаждам по-нататъка, за да видя за какво става дума. Явно, че той няма да дигне, с това ще завърша. Кристофър, аз завърших сега разговора с баба ти. И това, което подготвих сега, веднага след като свърших разговора с нея, написах един имейл до майка ти, тъй като ми вдигна телефона дядо ти, той в край на краищата не е длъжен да ме свързва с тебе. Длъжна е майка ти да ме свързва с тебе. И аз си написах един имейл: здравей, мила, отговор на предишния имейл така и не получих. Това е имейла, за който говоря в клип 1. И казвам, че днес на 7-17 съм се обадил у вас на телефон еди кой си, казвам на кой телефон съм въртял, казвам, че телефон е вдигнал баща и когато съм попитал дали мога да говоря с тебе, отговорът е бил не може и телефона се е затворил. Казвам, че съм въртял отново, но слушалката не е била вдигната. И отново я питам и казвам, че бих желал да ми каже кога мога да говоря с тебе по телефона. Този имейл е отново адресиран до нея mila71 до yahoo.com, до Виктор Георгиев, твоя вуйчо, Таня Киприна и Виолета Иванова, като мои свидетели за това, че изпращам този имейл. Плюс това самият ти си свидетел с това, че аз изпращам тези имейли. В бъдеще, може би, ще започна да ги разпращам с копии до други места, плюс това, че мога да показвам и видеото, с което съм го правил това нещо. И така, сега отново, в твое присъствие, ще изпратим заедно този клип и да видим какво ще стане. Бях забравил да натисна да се записва скрина, да се записва компютъра. Сега в момента пусна да се записва, така че сега ще натисна бутона Send, за да изпратиме този имейл до майка ти, Виктор Георгиев, Таня Киприна и Виолета Иванова. Таня Киприна и Виолета Иванова се намират в Съединените щати, вуйчо ти се намира в България и доколкото на мен ми е известно, майка ти работи при него, тъй че майка ти би трябвало, ако тя не получи имейла, да го получи вуйчо ти. И те би трябвало да знаят, че аз искам да говоря с тебе. Остават още 3 дена до твоя 7-ми рожден ден и аз искам да говоря с тебе. И така, изпращам имейл и натискам бутона Send. Така, натиснах бутона, той замина. Имейлът замина, да видим сега какъв ще е резултата. Аз може би днеска малко по-късно, а може би и утре отново ще опитам да се обада, да видим какво ще стане. Хайде, чао!